тази вечер да си дойдем на думата. Ще говорим за нещо, което всеки от нас е правил вечер вкъщи, като остане сам със себе си, а понякога и в компания. Има ли причина да се срамуваме от това, че сме свалили сериал или песен от интернет? Или това са нормални неща? Заслужава ли се незаконното тегляне, ако цената е да заварим как Асен Блатечки и Криско ни ядат кремришите от хладилника? На тези и на още поне 4 въпроса ще отговорят тази вечер нашите майстори на спора. Той е адвокат с опит в информационните технологии, който не спира да защитава правата на хората, дори когато каузата изглежда невъзможна. Аплодисменти за адвокат Любен Казанлиев! От другата страна застава актьор, един от най-популярните влогъри, който владее перфектно езика на младите и на мрежата и може да накара мозъка ви да заври. Айде сега да чуя аплодисменти за Ивайло Драгиев! Най-обичам, като че спорите да се здрависвате. Кражба ли е свалянето на филми и музика от интернет? Да. Защо? Защо? Е, сега ще ти кажа защо. И дадох пример дори така отзад, докато бяхме, с един от първите ми филми, в който снимах по-голяма роля. За Тилт ли говориш? За Тилт говориш. Да кажем Тилт, добре. Тилт, да. Много хубав филм, да. И бях много така надъхан. Снимал съм филм, току-що завършил студент, нали? Ще стана известен, популярен, не се случва, няма значение. И най-добрият ми приятел идва при мен и вика, брат, честито, супер, кога го пускат филма? Викам, той вече е по кината. Не бе, брат, кога го пускат? Това твой близък приятел, да, го казва. Да, най-добрият ми приятел. Как те накара се почувстваш това? Ами, след това си дадох сметка, че правено години наред кастинг за този филм, след това събирани пари, за да се снима, хората са го мислили за голям екран, купили са хубава техника, така че да изглежда готино на голям екран. И накрая си го дърпаш, киносалона празен, режисьора и актьорите тъжни, съответно. И гадно ми стана, гадночко. Любен, ти си от другата страна на този спор. Какво можеш да кажеш, като чуеш тази теза? Кражбата по принцип е проблем. Но в нашия случай, България, нали, гледаме си България, аз не мисля, че изобщо може да се говори за кражба на интелектуална собственост през последните 20 години. Как така? И ще ви кажа защо. Преди около 20 години, не помня точно кога, в Закона за авторското право беше добавен един член, може би два, които доведоха до това, че в момента всеки българин, който си купува компакт диск, DVD, флаш памет, SD карта, хард диск, вътре в SSD, това нещо влиза и цената за авторското право. Плаща 1,5%, които отиват директно за артистите. Така че априори, всеки, който си купи такова устройство и има абстрактната възможност да изтегли нещо от за да речем, той вече си е платил за това. Ма това достатъчно ли е за заплащане на достойния труд на един творец? Достатъчно или не, определя по-скоро, смятам, законодателя, от една страна, и от друга страна пазара. Защо? Защото това не е единственото място, откъдето идват приходи. Тези продукти си излизат и по кината, театри, когато нали, става въпрос за живо представление и така нататък, където хората си ходят. А този, който е решил да отиде на кино, на театър или на опера, той ще си отиде независимо, че в Замунда или някъде другаде даденото произведение го има. А трябва ли да смятаме един творчески продукт, било то кино, театър, картина, музика, да го разглеждаме като един продукт, например, може грозно да звучи една буца сирене. Тоест хората си плащат за сиренето и си го купуват, плащат за производство, за доставка. Много зависи. Културата и изкуството, според мен, не трябва в България конкретно, не би трябвало да бъдат на принципа в театъра как е. Купуваш си билет, че и според това е субсидията. Аз не съм съгласен с това. Но ето при мен има нещо, което аз не мога да разбера с тези сайтове за видеосподеляне. Там, когато влезе човек, му тъкат реклами. И то на, да кажем, фирми за залози, на футболни мачове и всякакви такива неща.
Значи тия фирми са си платили, за да им бъдат там рекламите. Така, щом са си платили тия пари, защо част от тях не отиват при то, дето е направил филма? Например, ако говорим за филма Тилт пак, защо при Борко Чучков и Вики Чучков не отиват част от парите, които текат като реклама във въпросния сайт, когато си свалиш торент? Къде отиват тия пари? Кой печели от това? Сега, въпросът, който поставихте, е малко по-различен. Ако сравняваме единия вид продукти с другите, категорично, дори на законодателно ниво, прилика няма. Тоест, те не могат да бъдат сравнявани. Най-малкото, защото когато говорим за какъвто и да било вид потребителски стоки, тези стоки се купуват от потребителите, но има един закон за защита на потребителите, който ги защитава, ако стоката не е качествена, не им хареса. Тоест не може да се особено... оплачи, че филма е лош и върнете ми парите точно обратно. Точно така. Докато при всички видове потребителски стоки, купени през интернет, това е... А този данък флашка, данък CD и всичко това, колко пари наистина истински ли достигат парите до творците? Това е един добър въпрос. Задайте го на администрацията. Коя администрация? Кое е? Министерство на културата ли са? Дали са не знам, организациите не знам. С господстващо влияние? Със сигурност в закона пише, че три организации са тези, които определят какъв да е размера. Дали да в рамките между... Кои са тези организации? Не знам, честно казвам. Не се занимавам с това. Откровено, торент сайтовете, това е ябълката на раздора от много години в България. Постоянно случай има няколко популярни торент сайта и те я се пускат, я се свалят, нещо се случва, сървъри, еди къде си били свалени. Всъщност е интересно да споделим на зрителите, че те не теглят филмите или музиката оттам, те теглят един файл. Един торент файл. И на база това ли е защитата, върху която, примерно, ако някой бъде осъден за нарушаване на авторско право, вие адвокатите казвате, той не е изтеглил песента, той е изтеглил торент файл, която води към тази песен. Ключовото тук е друго. Не е престъпно или дори административно, не може да се квалифицира като административно нарушение теглянето. Разпространяването е това, което е подсъдно. А теглянето не е? Теглянето не е. Ето. И хората, които теглят... Ако ти го каза, няма проблем. Ако аз си намеря 20 лева на улицата и си ги взема, аз не съм престъпник, че съм си ги взел. Обаче, ако някой ги открадна от тия пари и ги е сложил пред мен, той е престъпника. Абсолютно съм съгласен с това. И това може ли да бъде променено по някакъв начин? И какъв е този начин? Това, което мога да ви кажа, е следното. Торент сайтовете не могат да бъдат спрени. Как така не могат да бъдат спрени, като в момента дори знам, че има проблеми с торент сайтовете в България? Проблемите са временни. Този тип технологии винаги ще намерят начин да заобиколят законовите забрани, а това, което обществото ще получи в крайна сметка, е цензура. Защото регулацията до това ще доведе. Няма да доведе до спиране на технологията. Ние с законодателни промени не можем да спрем прогреса. Това не може да се случи. А трябва ли да се чувстват застрашени хората, които цъкат на определен линк, за да си свалят песента или филма? Или всъщност отговорността трябва да бъде при хората, които поддържат тези сайтове? Защото аз не искам да бъда престъпник, ако си сваля песен. Аз пак казвам, същото като с пример с 20 лева, според мен, самият човек, който тегли от въпросен сайт, то му е дадено безплатно. Аз ти го дам, е така, на вересия. Или трябва да бъде много ясно обозначено от самия сайт, че това може да е престъпление по смисъла на този и този закон. Или просто цялата наказателна отговорност трябва да бъде за хората, които правят бизнес от това. На мен това ми е проблема с тия торент сайтове. Те правят бизнес от огромната си посещаемост, изкарват пари от това нещо, които пари отиват само единствено при тях. Те не отиват при оригиналния създател на съдържанието, което се качва в този сайт. Ти теглил ли си някога? Теглил съм. И може би в България няма човек. Теглил съм като ученик много. Не знам дали сигурно някой по-възрастен човек, който така не е наясно точно за какво става дума. Тази група хора, пенсионери, да кажем. Но аз съм теглил много. Аз не съм, никога не съм влизал, никога не съм теглил. Не, случвало се, естествено. Но точно от както се случи тази работа с филма Тилт, този случай с този мой приятел. От тогава ли спря? От тогава не мога да кажа, че абсолютно съм спрял. Теглил съм някакви програми за компютри, които, да кажем, на много стар компютър не върви нищо ново. Трябва да изтеглиш MS-DOS и някакви такива глупости, нали?
теглил съм Microsoft Office и някакви такива неща, но филми не. Филми не. Имам си. Надявам се в програми. България да има все по-малко проблеми с авторските права. Да. И този спор, за съжаление, не можем да го поберем в тези минути, които имаме. И мога само да ви кажа, скъпи майстори на спора, благодаря ви много за това участие. А ние, скъпи хора, продължаваме нататък. Разчистихме студиото за следващия ми гост, за когото всъщност всяка сцена би била малка. Той е театрален актьор, филмов актьор, телевизионен актьор, той е режисьор и драматург. Скъпи хора, нищо друго не мога да кажа повече, защото той е Малин Кръстев! Знаеш ли, че пропуснах една дума в анонса от вълнение, че ще те посрещна? Че ти си толкова всемогъщ, че можеш да изиграеш дори домат. И сега първият ми въпрос е, защо можеш да изиграеш домат и откъде тази практика? Обичаш салати? Не. Остави, че нали, Малин всичко свързва с плод зеленчук. Аз едно време празнувах имения си ден на Българ плота, ама като го махнаха предприятието вече, той това не мога да празнуваш. Но историята е с професор Коко Азарян. След премиерата на Лазарица и седиме в гримьорното и той ме гледа дълго време и каза: Майна, ти домат мога да изиграеш. Е. И аз така мина, може би, 3-4 дни и викам: това обидно. Какво иска да ми каже професор? И тогава го попитах. Той се разсмя и каза: знаеш ли, на времето Начо културата в Пловдив, така вика, познаваше кой актьор има голяма перспектива в бъдеще. Вика, дойде някой актьор, аз му го показвам, той казва: не, той няма да стане добър актьор. Минава време и той вика, се оказва прав. За друг обратното. Така, как познаваш, бе? Иначе му казва: майна, опитвам се, вглеждам се в този човек, си казва: то моли изиграе домат. И ако може, значи един ден ще стане голям актьор. Е, добре, да ти замислил ли се как си играе домат? Еми, не, не съм се замислил, но така да е. Тия последни 30 години, май наистина само домат дет не съм изиграл. И наистина след провокацията на професора Зарян с Лазарица, след това ме разпредели Оливия в 12-та нощ. Бях много красива. Страхотна роля направи. Представим си да. Ти даже малко. И така, наистина, срещата с такъв голям режисьор и голям преподавател. За него всяка една дума е малко. А ти когато преподаваш, да, Малине? Когато преподаваш, казваш ли такива неща на твоите студенти? Ами, моите студенти надали точно такива неща им казвам. Те в момента са в една по-особена ситуация, защото им предстои премиера в сатиричния театър на Белградска трилогия и под режисурата на Герасим Георгиев Геро. Да. И мога да се похваля, че страхотен клас случихме и двамата с него. Наистина, страхотни деца попаднахме и като клас. Класа им предстои една страхотна премиера 17-25 в сатиричния театър. Не, това е на Белградска трилогия под режисурата на Геро. А Шум и бясе с първи им дипломен спектакъл, който направихме още миналата година по време на пандемията, който пък на 4 март и 27 март, международния ден на театъра, може да видите в театро. И така. А ние сега можем да видим всъщност много кратък откъс. Да, от трейлера за Шум и бяс. Колеги, айде да го зашумим. Виждаш ли тук едни бъдещи звезди? Ами, виж, с много лек, така, с лека ръка непрекъсно раздават какви ли не определения за хората, бъдещи звезди. Кой каквото му е писал? Тая професия не се работи, тя се живее. Най-важното, на което се опитваме нашия екип да ги научим, е да бъдат личности и индивидуалности. Изкуство не се прави от евтини ерзац хора. Това е много важно. И когато едни млади хора им
създадеш верни критерии, имат верните авторитети пред себе си, защото това поколение малко има проблем с авторитети, защото те почнаха да изчезват. Е, защо да изчезват? Защото в тази държава унижението на авторитета е нещо така доста лесно случваемо в последно време, а и в последните години. Този интелектуален геноцид, в който живеем вече 30 години. Защото най-лесно е смачка култура и образование и този народ утре гласува за едно кебабче. Защото предстоят и избори. Унижението и смачкването на образованието и културата така ще доведе в последствие, а и той вече береме плодовете на това. Но нашата битка, пък и нашата мисия на нашия екип е точно в това. Да, може да спасиме 20 или 50 деца, но да знаем, че те утре не са GSM номер или номер в НАП, а са личности и индивидуалности. И то с критерии. Във този ред на мисли, това, което видяхме, както казва Стефан Мавродиев, трупа не се прави от трупове, тя се трупа. Този прекрасен екип, децата пеят на живо, всичко това, което чувате, го пеят те. Да, тази клип... хорова музика, която чухме. Благодарение на техния преподавател по музика Йосиф Герджиков, прекрасната работа на сценографката и костюмите Петя Петрова, на Марион Дърво, Дерида Денс, тяхната преподавателка. Ти си, че е положен много труд, дори от тези секунди, които видяхме. Мисля, че едно газарско европейско представление и най-вече благодарим на генерал Матеев от 68-ма парашютно-десантна бригада, защото целият ни декор е един прекрасен 55 квадрата парашют, Куприна. Истински парашют? Да. Е, откъде сте го намерили? Генерал Матеев, от десантчиците. Еми няма, никой не дава пари, братко. Това е другият цинизъм, че никой не дава пари. Не може, не, чакай сега. Не може да ми кажеш, никой не дава пари, като театрите са държавни, там има пари и се дава пари, уж се дава пари за изкуство в България. Ето сега, например, обаче имаше брожение също един нов закон. За... Да. Знаеш ли за него повече, да не си измислям? Не, не съм запознат в детайли за този закон. Закона за киното имаш. Те Ушев имаше много статуси във Фейсбук. Не само той, доста колеги. Да. И така, не знам къде е баланса, но според мен тези хора, които протестират, мисля, че имат право. Мисля, че в крайна сметка ние трябва да си дадем така сметка, реално, ако щете една Македония, как се грижи за филмите си, за филмопроизводство. Те вече втори филм имат с номинация за Оскар. Първо е Before the Rain. Имаме, в момента може да кажем, че имаме Мария Бакалова. Да, имаме и Мария Бакалова, но аз говоря, когато една държава застава за един филм. Много ми е смешно, когато кажа, това е нашата номинация за Оскар. А след това, как се финансира това участие на Оскарите? Аз, доколкото разбрах, само 15 000 долара струва въпросния пиар, който да поеме филмът и да го разпространи в Америка. От кой да извади тия пари? Аз сме се чудил винаги. Трябва ли държавата обаче да помага да прави изкуство тя? А вчера имахме спор тук в студиото за бизнеса, българския бизнес. Не трябва, Ивайло Пенчев изрази мнение, че държавата не трябва да помага, трябва да не пречи. Да. Не е ли това начина? Но аз това питам, кога ще бъде гласуван закона за меценатството? Кога наистина вече има доста хора с пари. Да. А не ние да разчитаме, защото това за мен не са продуценти в момента. Те са в унизително състояние да бъдат държавни касиерки. Той взима едни пари от държавата и ги разпределя. А това да отидеш да намериш пари, да тропнеш на една врата, един човек да знае, че има облекчения, данъчни. В Англия, доколкото знам, кандидатства, те се молят да дадат пари за изкуство. Защото има 30% след това намаляване на данъците, някакви преференции. Тук такова нещо няма. И закона за меценатството, когато бъде гласуван, тогава ще се оправим. Ако щеше на Албания дори, в този смисъл държавата не ни е длъжа, но какво говоря за национално самосъзнание? Случайно казах Македония, Албания. Албания, примерно, освободила от консуматив всички свои национални институти, библиотеки, музеи и театри. Никой не си дава сметка тая вечер, дори в това студио, колко струва тока. Само един прожектор, колко ток хаби, парното, а ти хората трябва да ги посрещнеш. Но ето, тези държави са освободили, ако щеш от консумативите, тези центрове, защото там се проповядва език, националност. А ние в момента имаме, мога да твърдя, поне в Малък градски театър зад канала и някои от постановките в столицата и в провинцията, представление на световно ниво. Щеш ли да мислиш така, както говориш в момента, ако не беше участвал в толкова западни продукции, в колкото си? Да беше видял свят, както си? Да, сигурно щях да разсъждавам, защото
Аз преди първият ми български филм, в който съм заснел в студентството си, преди това имам 3 италиански. Живота ме е бутал по снимачите площадки. Съм имал възможността да се срещна и да си партнирам с много големи звезди. Ето тук виждаме част от снимките. Да, ето, Брендан Глисън, Майкъл Кейн. Майкъл Кейн, Дейвид Тюлис и Царство на небесно. Професор Лупин. Да, да, невероятни актьори. И така да е, мисълта ми е в това, че да, виждаш им професионализъм едно друго ниво. Някой да не си мисли, че нещо много сме изиграли. Знаеш, международните продукции, особено пък такъв филм, малки са задачите, които дават на българските актьори. Много рядко някой може да получи някаква по-сериозна актьорска задача, но така, имал си възможност да бъдеш до Олег Меншиков, Сандрин Бонер, Катрин Деньов и да не ги изборявам, Рой Шайдер. С много... И то не само аз. Доста български актьори през последните години с продукциите, които минаха тук през киноцентъра, успяхме да се сблъскаме и наистина не само ние, но и екипите, киното. Технически момента, екип е важно да види. В момента екипите също успяха да апгрейднат своите способности, да го наречем. Абе, знам една история за тебе и за Зуека. Снимали сте чужда продукция пак и са ще ли да ви изгонят? О, Боже, да. Защо? Защо? Е, това беше в, точно в филма с Рой Шайдер. И ние правихме всякакви маймунджулъци, играхме пленени италиански командири, действо развиваш се Втората световна война в един затворнически лагер в Тексас. 45-та година. И Рой Шайдер играеше командира на въпросния лагер. И много български актьори бяхме. Там с Зуека, не знаем защо, бяхме си така и двойка във филма. Някакви идиоти италианци играехме. Ужас. Но непрекъсто правихме всякакви номера. И вече на финала на филма, за да не сме един до друг, финал монолог на Рой Шайдер, че Втората световна война е свършила, и са ни наредили до друг всички основни персонажи, но Зуека го сложиха 5 човека извън мен. От мен на 5 човека. Така. И аз си казах, а тая няма да стане така. И те казаха, вижте какво, дръжте се нагло, гледайте го Рой Шайдер. Предизвикателно, ако иска някой да пуши в строя. Това. Аз казах, а, е, това е. А Зуека може да държи запалена цигара вътре в устата си. Той с това чекмеджето, като го отвори. И аз викам, запали една цигара. Чакай, сега ще покажа, за да ти е по-ясно. От което аз пуша. Камерата тръгва, значи представи си. Аз пуша. В един момент правя следното. Так. Цигарата изчезва и през 5 човека Зуека я вади и продължава да я пуши. Стига. И това е в кадър. Имаше вой, скандали, да, продуцент искаше да ни бие. Ще науча на това, но струва много пари. Е, това е жестоко. Аз много обичам фокуси. После ще го научи. Много обичам фокуси. И направо се мога повярвам откъде черпиш тази енергия, защото знам, че в момента участваш в 14 постановки. Е, да, сега се редуцираха след COVID-а, но преподаваш, режисираш, правиш неща, толкова роли в киното, в театъра, телевизионната кариера въобще, да не говори, това са години. Упорит труд. И това ме кара да се замисля за себе си. Аз какво ще правя след 20 години? Ти? Да. След 20 години? И 25, 30. Какво ще се случи? Добре, след 20 години. Е, също ще покажа. Дами и господа, за мен е чест Малин Кръстев да играе мен след 25 години. А бенда ще го играе пак бенда, но малко по-остарели. Дано още да могат да свирят след толкова време. Дами и господа, посрещнете водещия на шоуто Николас Питериди! Добър вечер! Живи ли сте, бе? Радвам се! Здравейте, дами и господа! Добре дошли в шоуто! Как сте? Ясно! Поне чуваме ли се? Ясно! Аз се чувствам страхотно. Толкова ми е хубаво, че искам да поздравя дори хората, които предвиждаха, че през 2021 ще ме махнат от екран. Здравей, Недялко! Кой е Недялко? Пита се, защо ми е добре? Ами защото днес стана ясно, че само след десетина години ще завършат магистрала Хемус. Сега,
хейтери ще кажат, че през 2041, щом имаме летящи коли, няма нужда от магистрали. Глупости. Въпросът е принципен, дами и господа. Кажеш нещо, има, няма, век мине и ти си го свършил. Освен това, настроението ми е добро, защото вчера премиерът Тони Стораро на пресконференция каза, че само още няколко хиляди души и вече цялото население ще бъде вакцинирано срещу COVID-19. Честито! Честито! Ето, така изглеждат вакцинирани хора. Министърът на културата Нора Неткова пък заяви, че за пръв път в историята на българското предложение за Оскар няма да разцепи нацията на две. Няма да има битка на сляп възторг и унижителна критика. Просто всички ще го мразим еднакво. Освен това, няма как да не вземем Оскар. Нали знаете? Цялото население на Земята отдавна е на Марс. Само ние останахме от страх да не ни чипират. Така че, горе главите, небето е кафяво, дърветата са жълти, птичките плуват весело в реката и цялата земя е българска. Малин Кръстев! Малин Кръстев! Николай, благодаря ти много! Аплодисменти за Малин Кръстев! Аз след 20 години, надявам се, много се надявам да съм като тебе след 20 години. Може ти дам мерките и килограмите, да ги моля гониш. Моля те, килограмите, моля те най-вече. Малин Кръстев, вие стойте с нас, защото след паузата предстои да видим поредния участник в Мамо! Дават ме по телевизията! Който е подготвил нещо много специално, ще предложи брак на актрисата Даяна Ханджиева от Фермата. Кой е той и дали тя ще приеме, ще разберем след малко.